Значи разбрах, че има много сериозно свидетелство с твоя син. Ето го, той тук. Да, за слава на Бога е, защото той се роди с проблем на сърцето. И откакто е роден, аз треперям от него. Най-малкото нещо, ние сме по доктора. В пандемията точно ни вкараха в болницата в Мадрид, Рамон и Кахал, понеже казваха, че проблема, който има, екстрасистоле, от него се предизвиква инфаркт и смърт. Казваха, че това е наследствен проблем. Да. И не знаеха как да му помогнат. Но в резултат от пандемията пуснаха ни вкъщи, казвайки ни, че след месец ще ни извикат. Да. Този месец изобщо не ни извикаха, април месец. Mm-hmm. Септември миналата година по това време приехме Исус в сърцата да. Си. И тук са, това са документи, резултати, в които се казва, тук пише датата 18 ноември, така. От което е това униформи. И тук се, пише, че няма екстрасистолес. Проблемът, който прави това ето, нещо. Тук подчертаните, само момент. Аз после ще ги снимам. Да, да, може и ще ги... мога и да ви ги оставя, ако искате. Аз съм донесла фотокопия. А, добре. В които се казва, че моя син вече няма този проблем. Слава Тебе, Господи. Слава на Бога. Много е добре това с документи, защото да. Просто можем да докажем по всякакъв начин. Ето, това е от юни месец тази година. Преди няколко месеца, два месеца. Да. Е правено това изследване, в което се казва също, че носи евиденция на екстрасистолес. Само момент, му е премахнал да проблема. Да се фокусира, да. Ето. Да. И също му позволяват да практикува футбол, да се запише, да участва в отбор. А преди това беше абсолютно невъзможно. Невъзможно. Единственото, което казваха, е да играе с приятели. Нищо повече. Моето свидетелство, което Исус върши да. В моя дом, в живота. Моя син. Как се казваш? Тихомир, Тони. Ето го, Тони. Тони. Слава на Бога да бъде. На всеки както е роден, на всеки 6 месеца, моя син, ние сме по доктори в Мадрид, Сеговия и обратно. Всяко една негова кашлица, на него е задъхване, за мен е голям проблем, трябва да тичаме да ходим по доктори, да видим да не би да има влошение, което се случи. И след като се случи това влошение в февруари 2020, преди пандемията, в тази... Да, ето го тук. Това е от февруари. Тук откриха, че има това влошение. Също се доказва и от болницата в Рамон и Кахал в Мадрид. Това е от дата 12 март. В което също се казва, че ще ни... че ще го оперират по спешност, възможно най-бързо време, до един месец. Защото проблема, който има, от него се получават инфаркти и по-вероятно е да ни издържи. Значи това е проблем на сърцето и казваш, че се изморявал... Да, много се изморяваше, виеше му се свят, запъхтяваше се, посиняваше. Но Бог му премахна този проблем в църквата в Торевиеха. В Торевиеха. Я кажи, какво стана в Торевиеха? В Торевиеха... Ти на испански ти идва да го кажеш, а? Да.
Нищо, айде, давай на испански. Las naciones para... Cristo. Para, o sea, el ministerio de las naciones para Dios. Y... Sabes. Bueno, pues eso. Y ahí, pues... el pastor Plamen y Igor, pues ellos fueron los que oraron por mí y, o sea, y ¿qué has sentido? ¿Qué has sentido durante la oración? Mucho calor, fuerza y сила. Y como que liberación. Liberación. И освобождение усетил. По време на молитвата. Аз е Унанио. Преди една година. Слава на Бога. Глория Диос. Ендонзис Ел, всъщност той не е можел да спортува, изморявал се. Да. И така нататък. Сега в момента спортува. Сега в момента играе, не го мисля, не се притеснявам, че ще се запъхти или ще посине или нещо ще му се случи. И очаквате даже да го вземат в професионален клуб? Да, очакваме да се освободи място, за което да може той да влезе на това място. За футбол става въпрос? За футбол. Значи футболист? Да, много му харесва футбола от дете, от малък, много ради проблеми със сърцето. Не му позволяваха докторите, а сега на 30 юни беше последната консултация, в която вече му. Кой футболист най-много ти харесва как играе? Кристиано Роналдо. Роналдо. Да. И сега има един ново, че на той му харесва много, че от малък и той... Кой? Килиан Мбапе. Той е французът. Аз не го знам него, но както и да е, Бога те благослови както в спорта, много повече даже да те благослови в духовно отношение, да бъде служител на Бога където и да те постави Той в името на Исус. Амин. Благодарим за това свидетелство и Божията благодат да бъде върху вас. Да. И най-вече казваха, че е спешно да се направи операция, за да се предотврати... Не са го пипнали от март месец 2020 година, не са му правили никакви процедури и моя син с всеки едно информе и ходене тук в Мадрид е все по-добре и по-добре. Дори да позволяват вече да играе на професионален футбол, което му беше забранено. Можеше да играе единствено с децата в училище. Да. Нищо повече или в парка. Да. Това е единствено и само благодарение на нашия Господ Исус, който прави чудесата. И ни благодарим. Слава на Бога! Слава на Бога!